хора мислят, че гостът ми е роден в Русе. А той всъщност е пловдивчанин, но толкова силно е свързан с културния живот на музикалния град Русе, че грешката е обяснима. Повече от 10 години маестро Найден Тодоров оглавяваше Русенската държавна опера и не просто беше най-младият оперен директор, когато пое този пост, но доказа себе си като умел менеджер, силен художествен ръководител и репертуарен стратег. Това, че е сред най-търсените, награждавани и талантливи млади български диригенти, под чиято палка далеч не само в Русе се случват музикални чудеса, е факт. Факт, подкрепен и с международно признание, и с множество кристални лири, включително поредната, с която бе отличен в категория диригенти за 2016 година. Днес посрещаме в студиото маестро Найден Тодоров в неговото ново амплуа. Той е най-сетне избраният с конкурс директор титуляр на знаковата държавна културна институция Софийска филхармония. Добре дошъл, маестро, в нашето студио. Добре заведено. Поздравления и на живо тук пред нашите зрители. Казах не случайно най-сетне избраният титуляр, защото наистина периодът, в който временно изпълняващи длъжността директор в Софийска филхармония се проточи. Но мисля, че не е най-важната нито актуална темата, защо толкова време отне този случването на този конкурс. Иска ми се да говорим за концепцията, с която ти всъщност спечели конкурса. За твоята визия за Софийска филхармония. Всъщност, аз съм един човек, който противно на всички очаквания, когато някой ме гледа отстрани, не е революционер. Аз много обичам постепенното движение и на това залагам и за работата си с Софийска филхармония. Много хора, когато започнат работа в даден институт, смятат, че с тях започва нова ера. Аз смятам, че Софийска филхармония има невероятно минало, невероятна история. И моята основна задача всъщност ще бъде да се опитам, надявам се да успея, да върна този блясък, който е бил в миналото и след това и да го развиваме заедно с филхармониците. Тъй като малцина днес си спомнят, че Софийска филхармония е българският културен институт, който е гостувал в САЩ, представен от най-голямата музикална агенция в света, Columbia Artists. Изключително много турнета имаше. Аз си спомням този период на Софийска филхармония. Освен многото турнета, поради едни или други причини, в миналото в Софийска филхармония са гостували изключителни изпълнители. Днес в България, когато докараме някакво име от чужбина, т.е. някакъв изпълнител от чужбина, сме щастливи, че имаме изпълнител от чужбина. На времето в институти като Софийска филхармония са гостували не просто имена от чужбина, а най-големите имена в света. Надявам се постепенно това нещо да бъде върнато. Т.е. аз ще работя за това, не само се надявам. Друго нещо е звукозаписната дейност, която имала Софийска филхармония. Колко оркестри по света могат да се похвалят, че са записали примерно всички симфонии на Малер или всички симфонии на Шостакович, без да изброявам всичките други записи, които има Софийска филхармония. Това е нещо, което днес мнозина, особено от младите, въобще не знаят. Мисля, че това е национална черта. Ние не ценим хубавите неща в миналото си. Ние непрекъснато се заглеждаме в лошото, вторачваме се в него, почваме да се обвиняваме за него. И го мултиплицираме. И всъщност унищожаваме настоящето и правим бъдещето невъзможно по този начин. Моята идея, и такава е била работата ми винаги и в миналото, и такава ще бъде и занапред, да се вторачвам в хубавото, което е било в миналото, да се възползвам от него, за да надграждам. Чудесно. Преди да продължим с визията за Софийска филхармония, струва ми се, че няма как да не направим една малка равносметка на тези повече наистина от 10-11 години директорство в Русенската опера и на полезния опит, който сега ще пренесеш и тук в София. Какво беше най-скъпото ти постижение, най-близко до и до творческата ти артистична натура, но и до административната като постижение в Русе? Всъщност, аз не мога да кажа в административен смисъл колко съм научил в Русе, тъй като повечето неща съм ги научил преди това, но в Русе успях да съчетая всичко научено в една обща концепция и то просто да се развие.
това, което започнах да уча в административен план, се случи още преди години в Израел. Когато аз работих като диригент в Северно-Израелска филхармония, но бях в много близки отношения с директора и непрекъснато се заяждах с него добронамерено за всякакви възможни неща, които виждах и се интересувах защо ги прави, как ги прави и по какъв начин се получават. Цялата тази придобита от него информация аз използвах в Русе, заедно с информацията, която успях да получа, работейки в Международния фестивал за камерна музика в Лос-Анджелес. Успях тези две неща да ги съчетая по някакъв начин и на българска територия да се опитам да изградя нещо в русинска опера. Смятам, че успяхме да направим много неща заедно. Много неща. Въпреки големите сътресения в национален мащаб, които се случиха в културата по време на моето присъствие в Русинска опера. Ти беше директор по време на две реформи всъщност. Да. В Руси. И аз съм много щастлив за начина, по който успяхме да отреагираме в Русинска опера на тези реформи, че успяхме въпреки някои много тежки решения на национално ниво, ние да спасим страшно много в Русе. Надявам се това, което беше спасено тогава, сега да продължи. Много ми е трудно да говоря за Русе, защото трябва да кажа, че за мен също самия конкурс за Софийска филхармония беше малко неочакван като време. Какво те мотивира в скоби, накратко? Защо напусна Русе? Една част от мен продължава да не е сигурна, че трябваше да го направя. Защото 10-11 години, всъщност са малко повече от 11 години съвместна работа, създават едни отношения с хората, които вече се превръщат едва ли не в семейни отношения. Те много те обичат. И аз много ги обичам. И всъщност аз винаги ще продължавам с минимум с едно око да следя какво се случва там. Причината да тръгна към Софийска филхармония, тя не е една, те са няколко. Трябва да кажа, че от повече от 10 години аз съм смятал, че един ден пътят ми ще ме отведе в Софийска филхармония. Дори ако човек се загледа в моята фейсбук страница, ще установи, че... Ти много дълго време си бил гост-диригент на Софийска филхармония. Да. Винаги съм знал, че един ден аз ще кандидатствам за Софийска филхармония. Верно е, че моите предпочитания бяха да бъда главен диригент, а не директор. Но в крайна сметка, като директор мога да направя дори още повече. Това не значи, че ще се откажеш да бъдеш диригент. По никакъв начин на конкурса за директор на Софийска филхармония ми бе зададен въпроса, не съществува ли опасност да се изкуша да дирижирам Софийска филхармония, бидейки нейн директор. И аз казах, защо опасност? Бъдете сигурни, че ще се изкушавам неведнъж. Аз съм диригент. Директор не е професия. Директор е моментна функция, която човек, благодарение на някакъв опит и някакви познания, които е придобил в миналото, може да изпълнява. Но моята професия е диригент. Верно е, че имам познание как се ръководи един културен институт, но вътре в себе си аз съм артист. И всъщност това беше сблъсъка ми и в Русе. Непрекъснато артиста в мене се бореше с администратора. Защото много често се налагаше да взимам решения, които като артист отричах. В сферата на финансовите тънки баланси между абсолютно бюджета и възможностите. Абсолютно. Трябва да кажа, че аз съм го казвал и преди, мисля, че го казах и тук. Не си спомням много добре при първото ми идване. Ти беше наш гост, да, преди няколко години. Аз имам проблем личен с формата на финансиране в държавните културни институти. И моят проблем е в това, че ние би следвало да издигаме културното ниво на обществото. В настоящия момент ние се ръководим по неговия вкус, понеже такава е системата. Пазарният принцип не е непременно най-успешният за изграждането на критична културна маса в обществото. Пазарният принцип е един принцип от икономиката, който може да съществува в определени области на изкуството, но те са комерциални, а не би трябвало, особено един национален институт, както в случая говорим за Софийска филхармония, пазарният принцип да бъде водещ във формирането на нейната политика.
може би сега ще прескоча темата и ще се върнем обратно, стана и съставител в контекста на това, за което говорим. Направи един въпросник към, кажи как беше наречен въпросник към държавниците, които смятат да ремонтират културата. Да. Предполагам, че тези въпроси, за съжаление, са все така актуални, които ти зададе през 2015 година. Всеки един от тях е много актуален и всъщност тези въпроси могат да помогнат. Те няма добри и лоши отговори, аз още тогава го казах. Тези въпроси няма добри и лоши отговори. Техният смисъл е да се ориентираме всички каква е идеята на държавата, на държавниците за развитие на културата. Защото културата може да се развива и ако тръгнем в едната посока, и ако тръгнем в другата посока. Културата не може да се развива, когато няма посока. Ние виждаме от една страна Европа, където културата е държавно дотирана, и виждаме от друга страна Америка, където културата е дотирана чрез спонсори, частни меценати и прочие. Частни информации, да. И двата модела функционират. По различен начин, по крайно различен начин, и според мен целта на симфоничните оркестри, на оперните театри е различна в Европа и в Америка. В Америка е сякаш повече да забавлява, в Европа е повече да ни издига в духовно отношение. Това, за което отношение. Говорихме, да. И тогава през 2015 година каза и, че класическата музика в България умира. Сега се надявам 2 години по-късно вече да е по-оптимистично чувството ти. О, не. Но чувството ми въобще не е оптимистично и то не се касае. Това чувство не е резултат от това, което виждам в оркестрите, макар че и там има много неща, които човек може да си размишлява въобще. От липсата на промяна точно в културната политика на държавата. От липсата на промяна въобще в обществото и в отношението на обществото. Според мен, държавата, политиката на държавата е следствие от визията на обществото, както и обратно. Те са взаимосвързани. И ние не можем да очакваме от държавата да води някаква смислена, дългосрочна културна политика, когато обществото въобще не разбира защо му е нужна тази култура. В същото време обаче, ако държавата се подаде на това, тогава ние влизаме в една спирала, която ще ни доведе до там, вече да престанем да бъдем нация. Да. За да не става хаотичен разговор, ние ще се върна към Русе. В същата тази 2015 година, когато ти направи впечатление със своите силни изказвания за културната политика, липсата и в България, в същото време в Русе се случи една възродена премиера, може би на нещо, което е именно еманация на вашия творчески полет, на вашите хубави отношения и на стремежа ви да водите публиката нагоре. Спектакла, операта на Шостакович, Екатерина Измайлова. Гордееш ли се с това, което се случи? Много съм горд. Много съм горд, защото това беше едно изключително трудно заглавие във всяко едно отношение, дори като политическо възприятие. Не само технически и музикално. Напомни малко за нашите зрители отново историята на операта. Шостакович е имал една много странна идея чрез 3 опери да пресъздаде руската жена, но всъщност това е въобще образът на жената. 3 версии на образа на жената в обществото по негово време, ако се замислим днес не е много различно. След първото от заглавията, Леди Макбет или Екатерина Измайлова. Заглавието било колкото успешно, толкова е отречено от самия Сталин, който в крайна сметка е било забранено. Цензурирано е, да. Да. Шостакович се отказва от цялата идея. И спира до там. Много години по-късно, 10 години след смъртта на Сталин, той си позволява да ремонтира операта Леди Макбет. И вече под новото заглавие Екатерина Измайлова да я постави, включително и в Русе. Тя е била поставена с неговото съдействие. Той, да. Той е присъствал на репетиционния процес и на премиерата. 50 години преди това, което направихте вие, нали? Точно, така точно, да. Юбилей беше. И в крайна сметка това заглавие ни кара много да си мислим за отношенията между хората, за отношението в обществото към жената, както и за нещо друго, което всъщност дори много от тези, които са гледали операта, не се сещат, че всъщност това е основното предизвикателство. А именно, какво означава добър и лош човек? Кой е добър, кой е лош? При положение, че положителната героиня в тази опера е изневерила на мъжа си и е 3-кратен убиец и накрая се самоубива.
много е важно, и това ни касае днес особено много, когато определяме някой като добър и лош, ние да разбираме смисъла на неговите постъпки и какво има зад това, което виждаме. Всъщност, защо са се случили тези постъпки? Когато ние директно слагаме щампата добър, лош, зъл и прочие, ние вече спираме да разсъждаваме върху причините защо нещо се случва. И това, според мен, е основният смисъл на Катерина Измайлова, да ни накара да се замислиме не само какво се случва, но защо се случва и как може за в бъдеще ние да предотвратяваме подобно нещо. След премиерата в Руси имахте представление в зала 1 на НДК с изключителен успех. Как си обясняваш това, че имаше отново 50 години по-късно до някъде пак противоречиво отношение? Аз смятам, че в България културата върви на едно място. Тя се върти в кръг. И понеже навсякъде другаде по света хората, може би не навсякъде другаде, но страните, които нас ни интересуват, те върват напред, вървейки на едно място, ние всъщност изоставаме. Самия факт, че ние сме горди, че сме поставили Катерина Измайлова в София за първи път да прозвучи в София през 2015 година, т.е. ние говорим за 80 години след първото написване на произведението. За какво става дума? Или, че Софийска опера е толкова горда с това, наистина, изключително постижение да постави пръстена на Нибелунга, колко години след смъртта на Вагнер. Това означава, че ние всъщност вървим доста години назад. И въпреки това, ние правим тези събития и те се явяват модерни за нашето общество. Тоест, ние трябва да направим нещо, да накараме нашето общество действително да тръгне напред, за да бъде в крак с целия останал свят. И проблема не е само в културните институти. Културните институти са само отражение на цялото общество. Ето сега, връщам се обратно, съжалявам, към делегирания бюджет. Признавам се, аз се възползвах максимално от него, за да може да се случи Катерина Измайлова, за да може да се случат и много други позитивни неща, които са се случили. Но всъщност, за да оцеляваме, ние правим оперети, ние правим мюзикали, ние правим леки заглави, които да привличат публиката. Защото това води до финансиране. Това води до финансиране. А финансирането би трябвало да дойде със съвсем друга задача. Финансирането трябва да дойде с задачата помогнете на това общество да тръгне в тази посока или в другата, в която държавата реши. За съжаление, всъщност не знам още дали за съжаление, след Катерина Измайлова, веднага заедно с Вера Немирова се хвърлихме в следващия океан. Това е Кавалерът на розата от Рихард Щраус. И в този смисъл появата на конкурса за Софийска филхармония на мен ми подейства в някакъв смисъл като студен душ, защото той се случи по време на подготовката за Кавалерът на розата. И аз сега не знам как точно ще се случи този спектакъл. Тоест, той ще се случи. Ти не можеш да не го доведеш до край. Абсолютно. До успешен край. Но всъщност, за да се случи всичко както аз го искам, трябваше през тези два месеца аз съм непрекъснато на място. Сега аз имам този проблем, че се лутам между София и Русе. Естествено, в Русе мога да съм само през почивните дни и не съм сигурен доколко това е достатъчно, за да се случи всичко. Въпреки това се надявам, че това следващо събитие в историята на Русенска опера ще се случи и ще се запомни също така, както и Катерина Измайлова.
получи и кристал, нали, ръб постановката на Екатерина, да, Измайлова. Еми, това е вече си в София, така че няколко по-конкретни първоначални твои стъпки. Може би е хубаво да използваме възможността, че си ни на гости и също така да споделиш с нашите зрители. Разбира се. Аз съм възпитаник на Виена. И в този смисъл виенските традиции са за мен особено важни и там, където съм аз, се старая да ги прокарвам. Затова през следващия сезон няма да говоря за този сезон, тъй като е абсолютно нормално изясни аз това, да запазя, да, сезона, който сезон съм заварил. Сезон е по средата си. Този сезон е отпечатан на програми, за него се продават билети от месеци насам. Има сключени договори с изпълнителите и ако аз отрежа този сезон по средата, това би било най-малкото неморално от моя страна. Поради което, въпреки че съм несъгласен с доста неща, които виждам в него, пак казвам, не говоря за добро и лошо, говоря за различни възгледи. За различие. Да. Въпреки че съм несъгласен с много неща, които виждам в него, аз ще го доведа до край. Това е мое задължение като настоящ директор на филхармонията. Като междувременно подготвям следващия сезон. Сега е точно момента да се подготвя вече. Абсолютно. Следващия сезон. А не ти ли липсва в тази подготовка фигурата на главен диригент в момента в Софийска филхармония? Тя липсва в много отношения. Фигурата на главния диригент отдавна... И кога ще има в този аспект, да? Е проблемна в Софийска филхармония. Това, което аз обясних и на филхармониците, главен диригент ще има в Софийска филхармония. Но преди това, за да бъде абсолютно информиран избора, аз бих желал да представя на Софийска филхармония под формата на концерти диригентите, които аз харесвам, освен това да поканя диригентите, които те харесват. И след един период, който няма да е безкрайно дълъг... Не бива да е безкрайно дълъг. Той няма дълъг, как да, да бъде дълъг. Софийските филхармоници ще изберат няколко фигури, които според тях са удачни за главен диригент. И... Напълно демократично си го замислял. Аз винаги работя демократично, независимо от това какво си мислят хората. Включително когато смятам, че нещо трябва да стане задължително по моя начин, аз се старая да убедя хората, защо моя начин е по-верен. Ако не успея да ги убедя, значи не съм си свършил работата. Те ще изберат няколко лица, които смятат за удачни за главен диригент, след което аз ще проведа разговор с тези фигури, защото един главен диригент е една изключително важна фигура. Ключова фигура за оркестъра. Защо? Той не само работи за художественото изграждане на оркестъра, той работи основно за формирането на репертуарната политика. Да, затова те попитах, говорейки за, да, следващия сезон. Да. Той работи за отношенията вътре в състава. И още един момент има много важен, както и да го гледаме. Той трябва да е в добри отношения и с ръководството, а не да работи срещу ръководството, защото в противен случай просто не се случват нещата. И освен всичко друго, той е лицето на Софийска филхармония. Тоест, няма по-важна фигура за един оркестър от нейния главен диригент. Не случайно, директора, не директора, а главния диригент. Да, това е много важно да се повтаря. Да. Като че ли не е така познато, прието в, у нас? У нас нещата са малко объркани в момента, защото директорът съчетава в себе си страшно много функции, които на Запад са разпределени между различни хора. Функциите на директора в Америка са разпределени между изпълнителен директор, музикален директор и цял борд на директори. В немската система това са три лица, които директорът в България съчетава. Генерален музикален директор, интендант и те наречени гешефтсфюрер, който е финансов директор. Но тук е момента с чувство за хумор да кажа, че ти пък завари заместник изпълнителен директор. Точно човек с пагони, полковник. Напоследък все по-широко се коментира в социалната мрежа. Да. Това е друга тема. Този парадокс. Може би парадокс, не знам, ти ще кажеш. Значи, аз се запознах с заместник директора, назначен от госпожа Тирзиева в Софийска филхармония, господин Мерджанов, който всъщност е, поне впечатлението, което остави при мен, за един интелигентен човек. Да, но е хубаво да споделим и това пред зрителите, че това е наследство, неговото назначение. Аз имам проблем с... Трябва да го кажа. Става с грешно впечатление. Да. Аз имам един много голям проблем принципно с функцията на заместник директор и ще кажа защо. От малко повече от 10 години насам
В България заместник директора седи в йерархията над главния счетоводител. Този далеч от този модел, за който ми говориш, когато те прекъснах, където имат други функции директорите. Аз не желая между мен и главния счетоводител да има друго лице. За мен това е много стресиращо, защото тримата, които управляват един подобен институт, са директорът, главния счетоводител и главния диригент. Без да казвам кой от тримата е по-важен. Това са три различни посоки, да. Това са три различни посоки и ако едно от тези звена куца, нещата куцат. И наличието на човек с възможно различни възгледи от моите в иерархията, който да е над главния счетоводител, е вече за мен проблем. Осложнява комуникацията. Сега, бързам да кажа, това не означава, че аз сега ще излезна от тук и ще освобода господин Мерджанов. Не, ти каза, че не си привърженик на революции. Да. Аз първо искам да се запозная малко повече с неговата дейност и да му предложа след това, ако действително той е толкова полезен, което е също възможно за Софийска филхармония, да му предложа някаква форма за неговото оставане в нея. Ако се окаже, че не намерим общ език, тогава вече то е логично. По един абсолютно цивилизован начин можем да се разделим. Аз не мога в момента да взема такова решение, още повече той в момента е в отпуск. Т.е. ти още имаш наследство в този смисъл и в този смисъл, но нямаш още преки впечатления от функционирането. Имам в рамките на няколко дни, да. Да не обръщаме прекалено голямо внимание. Стигнахме до структурата, която ти като виенски възпитаник ще се опиташ да пренесеш и в Софийска филхармония. Тя касае и репертуара, не само всичко друго. Сега, разбира се, Софийска филхармония не може да работи на принципа съвсем на виенска филхармония, чиято администрация е от 8 човека. Тук са в момента много повече. Сега се опитам да разбира защо и кой какво прави. Във Виенска филхармония са 8 човека. Да. Тук са повече. Аз се опитам в момента да разбира кой какво прави, как го прави, за да видя как да нагодя своите виждания за структура спрямо на личните хора. Или пък, ако се окаже, че хората не изпълняват по начина, по който аз виждам нещата, своите си функции, съответно да наложа своята структура. Много е важно, това е въобще винаги била моя политика, не може да унищожаваме човешки съдби заради някаква механика. Поради което, въпреки че аз имам свое виждане за структурата на управление на филхармонията... Това е най-големия страх при всяка промяна на ръководството, знаеш, независимо дали определено е филхармония или където и да било. Поради което аз съм готов на някаква флексибилност, Да променя своята визия до такава степен, че хората, които действително работят и имат отношение към работата си, да останат. Да продължат да го правят, да. Оттам нататък... Репертуар. В настоящия момент репертуара, който аз не заварвам в Софийска филхармония, както и гост-изпълнителите, които аз заварвам в Софийска филхармония, са изключително интересни за един професионалист. Трябва да кажа, че в това отношение госпожа Терзиева се е справила блестящо. Не бива да се по никакъв начин омаловажават постиженията на предишните абсолютно. И на Виктор Стоянов и на Светлина. Той също, не, още от негово време се вижда, че е имало политика за отваряне на филхармонията към чужди изпълнители. Да. Безспорно. Сега, къде е за мен проблемът? Както казах, съставеният план е прекрасен за един професионалист. Защото аз виждам произведения, които рядко може човек да види. Аз виждам изпълнители, които, много от които дори не познавам. Успявам сега да се запозная с тях, с тяхното творчество. Но по какъв начин следва да убедим публиката да влезе в залата, при положение, че тя не познава нито репертуара, който се изпълнява в някаква част, нито повечето от изпълнителите? Само когато популярни изпълнители изпълняват не така популярни произведения и обратното. За това става дума. Това е един много елементарен трик, който се използва в цял свят. Тук през последната година е малко загубен като баланс, но това е, причините са много, които могат да бъдат за това нещо. И аз в момента не искам да размишлявам върху тях, защото така или иначе то се е случило вече. Да, миналото е зад гърба ни. Това, което предстои, винаги е най-важно. Това, което ще се случи от тук нататък, когато се представят произведения, които са непознати за публиката, и които ние знаем, че са хубави, разбира се. Просто искаме да покажем нещо непознато и хубаво за публиката. И публиката да може да ги хареса, да. Точно.
За да успеем да накараме публиката да влезе в залата, ние ще каним известни изпълнители. Обратно, когато искаме да представим непознати изпълнители, за които знаем, че имат високи качества, ще им предлагаме да изпълняват известни произведения, заради които да влезе публиката. По този начин ще успеем да разширим въобще кръгозора на публиката. Защото идеята не е просто да правим неща, които са интересни за професионалистите. Идеята е да правим неща, които едновременно да се харесат на хората, но и да помогнат хората да в тяхното развитие. Бъдат на ниво. Да. Също така, може би и рекламата, ти наричаш малки закачки, формата на флашмоб, примерно, която е много една от модерните форми за привличане на по-широка публика в залите за класическа музика. Определено. Аз съм наистина фен на флашмоба като средство за взаимодействие между един подобен институт и широката публика, защото ние поставяме реално музиката там, където никой не я очаква. И хора, които... И това не е обидно, да кажем. Напротив, въобще не е обидно. Това, е съвсем... това се прилага от най-големите състави в света. Имаше един невероятен флашмоб на Виенската гара, направен от Виенска опера с Кармина Бурана. Невероятен. Извън флашмоба като подобно средство, нещо подобно се случи в Нью-Йорк, когато цял оркестър застана на улица, стабелка, оркестър, търси диригент. И всеки случайен минувач можеше да се пробва пред оркестъра. Това е много добра идея. Това е една страхотна идея, според мен, която кара хората в един момент да се почувстват обвързани с това и въобще да се запознаят с това изкуство така, и то да стане интересно за тях. Така плава любопитството, разбира се. Абсолютно. Средствата са много, начините са много. Въпросът е да ги прилагаме от време на време, изненадвайки хората. И по този начин да караме хората да започнат да се интересуват какво се случва с тези хора. Не просто да търсят къде какъв скандал има. Не, да почнат да търсят интересното, което се случва с не може скандалите в миналото да доведат новата публика. Абсолютно. И да напълнат зала България. Да. Какво друго ще доведе публиката в зала България, така както всички мечтаем? Аз вярвам, че дигането на имиджа на Софийска филхармония, обратно там, където е бил, ще вкара много хора обратно вътре в залата. Защото, всъщност това беше, което аз написах и в своята концепция. Зала България, целият концертен комплекс България, трябва да се превърне в един оазис за хората от това, което се случва навън. Те да искат да отидат вътре, за да видят, да почувстват, да чуят нещо красиво. Да могат да се оттърсят от всичкото това, което се случва около тях и да насъберат сили да приемат действителността и да я променят. Това е мисията на изкуството, на стойностното изкуство. Абсолютно, и това е мисията на Софийска филхармония, това е за което ще се борим.
Намираш ли време да свириш на твой инструмент тромпета? Ето така, от никъде един такъв въпрос. Може би някои хора са забравили, освен че си от Пловдив, и че твой музикален път започва с тромпета. Да, всъщност от доста време не съм свирил. В един момент се взех тромпета в Русе. 2-3 пъти успях да намеря време. В останалите ситуации, когато се сещах, беше малко неудобно за съседите 2-3 през нощта, така че страх да ни го правя. Признавам се, че и тромпета, и пианото доста ми липсват. Доста ми липсват, защото работейки като диригент, аз завися от останалите хора, като директор съвсем. Единственият начин човек да формира музика без чуждо влияние е изпълнявайки я сам на даден инструмент. А заради цялата тази натовареност от администрацията, аз в момента нямам достатъчно време и това ми тежи малко. Очаквах този отговор, но пък говорейки и за Найден Тодоров като артист и диригент, може би все пак да кажем и какво ти предстои като диригент, освен всичко друго, за което те първа с нетърпение ще очакваме да видим резултатите. Ами, в личен план, през 2017 аз имам гостувания естествено, че в Австрия, в Германия, в Швейцария, Франция, Белгия и Великобритания. Сега се опитвам да ги направя така, че те да ни повлияят на работата ми с София. Да си максимално в София. Да. Има нещо позитивно в това, че съм в София. Част от отсъствията, които съм имал, работейки в Русе, са били за да бъда заедно с семейството си, което е в София. Сега това вече няма да съществува като проблем, тъй като съм заедно с семейството си, така или иначе, когато съм в Софийска. Семейството ти със сигурност е много щастливо от тази промяна. Да. Особено дъщеря ми. Тя най-сетне има татко по-често вкъщи. Какво ще бъде първото заглавие от следващия сезон на Софийска филхармония? Вече имаш ли ново? Може би наистина е време да споделиш нещо. Добре, ще споделя няколко неща. Няма да е само едно. Има един цял цикъл от концерти с солисти на Виенска филхармония. Както казах, аз съм обвързан с Виена. Виена не случайно е наречена музикалната столица на света. И аз смятам да работя за обвързването в културен аспект, още по-голямото обвързване на София с Виена. Чудесно. Да, това е едно от нещата. Освен това съм замислил няколко много интересни закачки с публиката, с изпълняването на популярни за публиката произведения, или поне това е, което публиката смята, но всъщност да се окаже, че са произведения от друг автор, тъй като много често различни автори пишат по една и съща тема, но до нас във времето достига само едно или две от тези произведения. И така съм замислил няколко закачки с публиката в тази посока. Много любопитно звучи. Предполагам, че предвиждаш, ти говорили сме и друг път, имаш сериозно отношение към присъствието на българските композитори в репертуара на държавната, националната културна институция. Определено. И не само ще се изпълняват много български автори, но Софийска филхармония ще поръчва всяка година по едно произведение. Поздравяваме те за това, което казваш. Да, това е нещо, което... Това беше заложено в концепцията ми. Има толкова прекрасни български композитори. И всъщност това е едната от слабите страни на делегирания бюджет. Нашата публика, бидейки необучена, е неподатлива към неизвестното. Тя не обича неизвестното. Работейки на делегиран бюджет, директорите на културните институти се пазят от неизвестните заглавия, за да има публика. Логично. Да. В резултат на което вече не се поръчват произведения на българските композитори. И това е една голяма болка. Разбира се, има изключение от типа на конкурса 7-8, където за мен това е една невероятна, прекрасна идея, която за съжаление обаче пак тръгва от частния сектор, където публиката избира кое да бъде класираното произведение. Да. Аз намирам това за страхотно. Има множество аспекти на работата с българска музика, включително и малко по-нататък
съм замислял всяка година Софийска филхармония като институт да има свой избран, сега не знам как се нарича на български, постоянен композитор. Не е точно тази думата, композер in residence. Да. За който да има поръчано симфонично произведение, хорово произведение и камерни произведения. И всяка година да се променя личността. Всяка година да бъде различна личност. Да имат шансове много точно. Хора. По този начин ние ще можем да подпомагаме въобще развитието и на българското музикално творчество, защото... Изключително страда, наистина, да. Забелязва се тази липса. Да. Ето в момента всички се радваме на това, което се случва с Добринка Табакова, с оркестъра на BBC. Но защо никой не го направи в България? Но се случва там. Но се случва за пореден там. Път нещо чудесно се случва с български творец, но не тук, а там. Абсолютно. Детската аудитория в Русе, вие имахте една много атрактивна програма, насочена към най-младите, към бъдещата зрява публика. Сега ти заварваш една програма вече от години, също така успешна в Софийска филхармония, но тя е подпомагана от Фондация Америка за България. Всъщност не е, може би, до край политика била на изцяло на институцията. Какво ще промениш ти за децата? Какво ще предложите? И техните родители, разбира се. Да. Без да променим политиката на Фортисимо, тъй като за мен това е един много успешен проект. Това е наистина една пълна зала България. Абсолютно. За мен този проект, както и да го гледаме, той е успешен, защото вкарва... Той запълни една дупка, която съществуваше от 90-те години насам. И ние ще разберем колко е бил успешен този проект едва след 10-15 години. Когато порасналите деца станат точно. Една сериозна публика. Абсолютно. От друга страна обаче, аз имам планове за те нареченото филхармонично общество. То също е много затворено в момента и аз смятам, че то трябва отново да се разрасне. И една от идеите ми е създаването на детска секция към него. Трябва да се замислим, че каквото и да правим, ние работим за децата. Така. В момента, в който спрем да работим за децата, ние унищожаваме бъдещето. И не случайно голяма част от концепцията ми за Софийска филхармония беше именно насочена към детската и към младежката аудитория. Не говоря само за проекти от типа на концерти, приказки или концерти с участието на деца или концерти изненади за децата. Включително един от проектите ми събитие, трудно ми е да го нарека концерт, защото той не е само концерт, събитие, в което децата да видят как се изгражда целият концерт. Тоест да видят как музиканта се подготвя, точно, как се подготвя, как един човек по тениска и по дънки и по маратонки идва, той е един човек от улицата, като всички други. Пламен Бейков правеше нещо подобно. Това беше проектът, който развихме в Русенска опера, всъщност, с представянето на операта за децата. И Преобразяването. Децата да видят как един нормален човек става всъщност странния за тях човек на сцената. За да видят, че всъщност това не е нещо различно. Че това е просто нещо, което се случва в живота. Тоест, ние сме едни в живота и други на сцената. И това е нормално. Защо? Сега ще кажа нещо и много критици ще скочат срещу мен. Добре са дошли. Ние всички обичаме да ходим в музей. Окей, много от нас обичат да ходят в музей, обичат да ходят в галерията, да разглеждат картини, да разглеждат различни пластики. Какво представлява концертната зала? Какво представлява оперния театър? Музей. Музей на изкуството. Защо? Веднага мога да се обоснова. Докато една картина е разположена в пространството, другото изкуство, музиката, е разположено във времето. И ние не можем да окачим една симфония на стената. Ние имаме нужда от живи изпълнители днес да я представят такава, каквато е била изпълнена на времето. Това прави концертната зала музей. Всъщност, ние влизаме в музея, за да видим какво е било създадено през 19 век. Така е. Много си прав. Да. И тук е точно тази тънка граница между онова, което представяме от миналото и нашият съвременен поглед за него. Защото ние не трябва да изпадаме в крайности. Аз всъщност винаги съм бил противник на крайностите,
Защото ако му направим едно абсолютно съвременно звучение на нещо, което е създадено през 19 или през 18 век, това вече не е оригинала. Това сме ние, които представяме себе си чрез нещо друго. Ние го унищожаваме по този начин. Но ако ние го изпълним и точно по начина, по който е било създадено тогава, това пък няма да е интересно за публиката. Защото публиката е вече различна. Все времето, пак, в което да, живеем, е различно. Да, са минали много векове. Да. Времето и трябва да се намери баланса. Абсолютно. Както винаги баланса. Точно. Най-трудното всъщност за нас е намирането на баланса между традицията и съвременното. И не бива да се прекрачва. Докъде всъщност е допустимата? Ти си отворен към смесването на много традиционните форми с по-модерните. Но къде е точно на ръба, който не бива да се прекрачва? Еми, ние наричаме нашето изкуство класическа музика. Значи, за да тръгнем да определяме къде е ръба, трябва да определим кое е класика. Защото, като започна да говоря с различни приятели, които не свирят на цигулка, според тях Битълс е класика или Куин е класика. Думата класика придоби наистина напоследък едно различно от оригиналното си значение. Абсолютно. Но от друга страна, ако се замислим, извинявам се на абсолютно всички музикални критици и родирани високи професионалисти, ако се замислим, Пер Гинт от Грик е музика, писана за театрална пиеса. Егмонт и Кориолан от Бетовен са писани за театрални пиеси. Сън в лятна нощ от Менделсон, откъдето и прословутия сватбен марш, да, след който всички страдаме, е писан за театрална пиеса. Кое е това, което е надградило театралната пиеса в днешно време с развитието на технологиите? Киното. Тоест, днешната театрална музика е всъщност днешната филмова музика. Сега нека да поспорим с колегите. Класическа музика или е филмовата музика, или не е класическа музика? Познавайки се от друга страна с Джон Уорд, който беше кибордист на Deep Purple толкова много години, трябва да кажа, че той беше много по-ерудиран класически музикант от много от музикантите, които аз познавам. С невероятно високо образование. Няма начин да няма в основата, да, тази подготовка. С невероятни познания за симфоничния оркестър. Не случайно той беше първият човек, който разби въобще всичко. Той пусна някаква бомба, изнасяйки концерт за рок-група и симфоничен оркестър на Deep Purple с Лондонски симфоничен оркестър. За много хора това беше като атомна невиждано бомба. Невиждано беше, да. Да. Сега вече има... Сега вече се практикува навсякъде. Тоест, ние трябва да приемем, че класическата музика, това е музика, която е толкова добра, че се е превърнала в класика. Така. Защото и Моцарт за своето си време, какво е правил? Той е писал танцова музика, извинете, той е писал минуети за хората да танцуват на тях. Как звучи Моцарт е писал танцова музика? Нали звучи малко страшно, ако го превърне в днешния език. Но това е било тяхната дискотека. Абсолютно. Тяхното... Аз винаги съм се шегувал, че Моцарт е бил най-големият рок-композитор на своето време. Да. Тоест, от една страна, ние трябва да поддържаме и да развиваме интереса към най-стойностното от миналото. От друга страна, ние не бива да забравяме, че днес също се създават произведения, които се превръщат в класика. Ние трябва да ги търсим, ние трябва да ги намираме и ние трябва да ги презентираме. За да ги има, трябва да бъдат наистина намерени, да, бъдещите класици, които най-вероятно в момента сред нас, но няма шанса да бъдат наистина точно мотивирани да се проявят. Да. Как да завършим разговора? Какво ти предстои? Като една първа победа в постигането на... Ти си привържени, говорихме миналия път, на силния екип, на работата в екип, на разбирателството, на добрите взаимоотношения в екипа. Какво ще направиш, за да имате, може би, най-важното условие за новия сезон – силен екип в Софийска филхармония? През последните години Софийска филхармония е разделен състав, разделен благодарение на много проблеми, които е имало вътре. Те резонираха и навън. Да, за съжаление. Често се чуваше. За съжаление. Моята първа и основна задача, и сега ще бъда малко остър,
моята първа и основна задача е да покажа на хората кое е това, което ги обединява. Защото какво ги разделя, вече всички знаем. И да работя заедно с тях, да намерят общ език, благодарение на това, което ги обединява. Искам да кажа, че вече бидейки директор на Софийска филхармония, аз ще работя и ще бъда много остър спрямо всеки един опит да се накърнява достоинството на институцията. Отвън или отвътре. Защото Софийска филхармония не е просто един симфоничен оркестър. Това е знакова институция. Това е най-представителният оркестър на Република България. Това е имиджа на българската музика. И ако някой работи срещу имиджа на българската музика, аз ще се боря с него. Работата ми вътре в състава е да накарам хората да намерят отново онова, което ги обединява. Винаги ще има за какво да бъдем на различни мнения. Затова сме хора, затова не сме машини. Но ние не трябва да акцентираме на това, за което сме на различно мнение. Ние трябва да акцентираме на това, което ни обединява и да работим за него. И това, което също е част от първите ми усилия, е да накарам отново хората, които са членове на Софийска филхармония, да повярват в нея. Защото много от проблемите проистичат именно от това, че те са загубили вярата си в Софийска филхармония. Софийска филхармония като идея, като кауза. В момента, в който понятието Софийска филхармония се превърне отново в приоритет в тяхното съзнание, всичко останало ще бъде лесно решено. Най-да не пожелаваме ти успех в твоята кауза и в каузата Софийска филхармония. Благодаря.